Елате, някой да не се получил? Елате, Влади. Какво искаш? Какви са вкусовете? Тук се избирате до 3 неща. До 3 неща. Аз искам орова. Чакай, бати може избере. Ако може орео. Кажи нещо друго. Нутела. И банан. Бате, така ли цялото разсърване? Стъпърна. Нещо се удари, мамо. Много хора. Що трябва преди това да са... Трябва да са пелят, да са такова, те няма да държат в картонка. Ме само с две лъжички. Виждаме